на място, където човешки крак не е стъпвал отдавна. И търсим това. Съвсем случайно разбрахме, че пещера Еловица се намира близо до Кюстендил и в един мрачен ден тръгнахме да я търсим. Би трябвало до нея да се стига по черен път, но уви, път е много силно казано. Оставихме колата и тръгнахме пеша, тъй като явно скоро тук беше бушувала яка буря и имаше паднали и изкоренени дървета навсякъде. Движихме се известно време, къде по пътя, къде през гората. Разбира се, бяхме задали на Гармина приблизителната крайна точка и добре, че в тази гора нямахме шанс да се ориентираме. След около час лутане, най-накрая я открихме, а вътре се натъкнахме на това. Паяците бяха навсякъде, буквално. Отгоре на всичкото, пещерата е доста тясна. В наш стил тръгнахме не особено подготвени, без предпазни дрехи и не знаехме какви са тези паяци. За наш късмет не успяхме да си вземем някой с нас, но и не успяхме да я обиколим цялата. Все пак е дълга 223 метра. Оставям ви карта, която ние, разбира се, не бяхме погледнали предварително, но пък имаме повод да се върнем. След кратката ни разходка вътре, излязохме целите в кал и ако не друго, поне вече имаме точни координати. Решихме да не се връщаме по пътя, по който дойдохме и потеглихме в права линия нагоре към колата. Беше изморително и стръмно, но пък не скъси времето до 25 минути. Ако и вие искате да се разходите до там, пишете ми, за да ви дам точните координати, но имайте предвид, че отивате буквално в джунглата.